Радваме се, че сме гости на вашия град, на тази прекрасна галерия. И тук искам да прочета едно експозе за Димитър Бакърджиев. Експозе на Димитър Бакърджиев, художник, роден през 1964 г. в Карлово. През 1983 г. с отличие завършва художествена гимназия Цанко Лавренов в Пловдив. През 1992 завършва Висшия институт за изобразително изкуство Николай Павлович София, специалност приложни изкуства и керамика. От 1992 е уредник в Общинска галерия Карлово. Работи в областта на изящните и приложни изкуства. Има изложби в страната и в чужбина. През 1997 г. в Париж, салон Монтруш, получава награда Приза на салона. Отново през 2002 г. в Париж, салон Монтруш, получава почетна диплома от Европейската академия на изкуствата за цикъла живопис "Съкровищата от земите на Орфей и Евридика". През 2023 г. получава наградата на Карлово за принос в изкуството и културата. Работи в областта на малката пластика, фигури, статуетки, призови, като известни на публиката са Златна колона и Икар, приз на годишната награда на Съюза на артистите в България, приз Златна роза, Национален фестивал за актьорско майсторство в Карлово, приз Златното око, Попово, Национален фестивал за кинооператорско майсторство в памет на Димо Коларов, награда на град Карлово Златна богиня, приз Царица на розата Карлово, монументални творби в областта на восъчните фигури, като присъздава образите на българските герои Васил Левски, Иван Вазов и Никола Танев. За него професор доктор изкуствовед Чавдар Попов казва: основната област на творчеството на Димитър Бакърджиев е малката пластика. В настоящата изложба присъстват пластики, вдъхновени от Чудомировите творби на Нашенци, като своеобразен скулптурен паралел, като аналог на знаменитите Чудомирови герои. Авторът умело разработва различни по характер образни ситуации, изпълнени с определени сюжетни интриги и в същото време лишени от елементарна фабулна повествователност. А това е качество, което не се среща често. Умее да открои типичното и характерното чрез деликатна деформация и чрез финна гротеска. Изявява подчертан усет към детайла, фигурките му са обагрени от анекдотични и занимателни асоциации, които ги правят достъпни и по-близки до зрителя. С тези свои достижения и с безспорните си достоинства Димитър Бакърджиев има свой предшественик в историята на българското изкуство в лицето на Янко Павлов, също изявен майстор на малките форми. Скулпторът се нарежда в една редица с автори, които дълбоко свързани с историята, с бита и душевността на нашия народ, по думите на Иван Хаджийски, са в състояние нагледно да свидетелстват, че могат да осъвременят значима тематика, която се ситуира в самата сърцевина на нашата културна идентичност. Благодаря за вниманието.